Приятели, здравейте! Аз съм Михаела. Секунда само, че нещо не ми се... Здравейте, но не се вижда си хубаво, затова направя така. Както виждате, ще направим бананов шейк. Ето тук има прясно мляко, отворено е. Ето така. Ако искате да си направите бананов шейк, ви трябва прясно мляко, купа, един банан и пасатор. Ето го пасатора. Вътре има перка. Ще ви кажа как ще се получи, когато го завършим. Ето това е един готов шейк. Сега ще го изпия. Както виждате, правим го и после, ако искате слагате сламка, на мен ми е по-удобно. И обичам повече да пия шейковете със сламка. Ето изпил го. Сега започваме. Обелвате банана до край. Ето така. Ето така. След това ето така. Ето така. Ето го банана, след като го обелих. Сега, вземете банана и го чупите на възможно да са равни парченцата. Но не е нужно да се стараете толкова. Аз ги правя колкото мога. Ето така. Както виждате, ето го. Сега слагаме прясно мляко, колкото да го покрие. Ето така. Ще се избърша. Ето, както виждате, вече съм сложила пасатор. Ето го пасатор. Взимам го и натискам, за да мога да притисна хубаво. Ето така. След това изкарвам и изтръсквам. А след това... Наливаме още малко, колкото ще изпием. Ето така. И започваме да бъркаме. Ето, както виждате, се получи. Ето вижте какво се получи. Сега ще си го сипя в чашата без проблем. Ето така. И ето, както виждате, се получи точно като предния.
Тоест, нашия опит е успешен. Хей, приятели! Ей, сега се връщам. Приятели, здравейте! Ето ме отново, заедно с моя бананов шейк. Опитайте се да го направите. Препоръчвам ви. Който обича банани, ще му хареса много. И щом се опитате, ми кажете как се е получило. Довиждане! На здраве! На здраве!